Хей, шницели, моля ви абонирайте се за мен в VBOX. Мерси! Здравейте, аз съм Диди и не съм възкръснал, но Христос май да. А това е Хикенщикен. Йеп! До сега бях на село при баба Господи Боже и беше такава горещина и толкова много каране. Иначе празниците бяха супер. Хей, днеска Гергьов ден, честито! Как прекарахте Великдени, празниците и каквото има там? Напишете ми коментар да ми кажете как сте прекарали. Къде ми е шепото? Е, дай ми го дай. Окей, вече имам шепо, имам въпроси, имам отговори, така че нека да започваме с въпросите и отговорите. Така, както знаете, винаги имаме много работа с въпросите и отговорите, така че нека да започваме с въпросите от Vlogbox. Мириан Мирчев ме пита, защо никога, когато задавам въпрос, не ми отговаряш, да не си ми обиден нещо. Не! Ще видиш ти. Преслава, ме пита, ако на улицата намериш портмоне с много пари, какво би направил? Това е толкова елементарен въпрос. Ще отворя портмонето, ще погледна личната карта, за да видя дали неговата снимка е по-добра от моята. Никой не иска да вземе парите на психопат. Пише го в Библията. Или на някакъв надпис на улицата. Кристиан ме пита, знам, че не се интересуваш от футбол, но кой отбор предпочиташ, Левски или ЦСКА? Правилно си запомнил, че не се интересувам от футбол. Просто не разбирам играта, не ми е интересно и някакси не съм голям футболняк. Обикновено, когато не разбирам нещо, се доверявам на цветовете, с които то се символизира. Не знам коя банка да си направя банкова сметка, затова избирам най-шарена. Не знам каква кола да си купя, следователно купувам единствената, която не беше черна или сива. Та така нека да не се отплескваме, защото имаме въпрос да отговаряме. Левски са сини, ЦСКА са червени, футболисти. Ще бъде супер яко, ако се здрависвате. Въпроси от YouTube. Руска Апостолова ме пита, как се побирам в това малко легло? Има нещо за мен, което не знаете и мисля, че е време да го споделя с вас. Много дълго го криех и мисля, че е време просто то да излезе наяве. Аз съм красивата асистентка на един магиосник. И всеки ден се завирам в една кутия. Така че малко легло не ми пречи. Радина Чокелиева ме пита, ще направиш ли клип, където говориш за баба ти? Този въпрос не го получавам никога. Ами да направим нещо интересно, тъй като мислях следващия път да говоря за баловете и за изцепките по време на баловете. Може да направя вместо това клип за баба, но искам да ви питам вас, така че оставете ми коментар, какво предпочитате, клип за баба, клип за бала, баба-баба, баба-баба-баба. И сега е време за ПМС. Може да звучи като предменструален синдром, но не, това е питай ме сега от Facebook. Cool. Daily Mike, Daily Mike Stein. Откъде си за Бога от Индонезия? Примерно. Та, питаме, какъв домашен любимец искам? Много обичам животните, нямам животно вкъщи, искам да имам домашен любимец, обаче просто в момента не става. Винаги съм искал нещо екзотично, като чинчила, или фламингота, или черно-бели панди, или индира ганди. Не знам как се отглежда тя, но сигурно не яде много. Що ме от Индия, значи не яде много. Няма да е трудно. Кристина Нушкова ме пита, използва ли си градския транспорт и има ли интересна случка, която се случвала, ако си се возил там? Ето интересен факт за мен, никога не съм се возил на градския транспорт в България, но ако трябва да избирам някакъв градски транспорт, в който съм се возил и се е случило нещо интересно, то това би било Нью-Йоркското метро. Защото в Нью-Йоркското метро се случват всякакви психарски неща. Интересна случка би било, ако ви кажа, че един път докато се возих в Нью-Йоркското метро, докато иска да стигна до университета си, един мъж леко се изпишка до мен и ми поиска $1 за шоуто. Дадох му, защото беше добро шоу. Окей, не ми стига времето за останалите въпроси, защото става супер тъмно, защото някой реши, че трябва да тръгне прекалено късно. Следващия понеделник пак. Разбира се, ако искате да ми оставите въпрос, може да го направите в коментарите отдолу, ще се радвам да го направите, защото ги чета всички. Разбира се, в самотните горещи вечери аз имам нужда от такива неща. Та, ако ви е харесал клипа, коментирайте, споделете и харесайте. Ако не ви е харесал клипа, коментирайте, харесайте и споделете. Шанс! Не забравяйте, че имам Facebook, Twitter, Instagram, фотографско студио, YouTube и Vlogbox. Ще се радвам да отделите по няколко секунди да кликнете на всеки един от линковете. Да. Та, аз съм винаги Диди, това е Хикенщикен. Беше ми приятно. И на мене. Ху. Окей, просто се махам. Окей, няма.